Здравейте, приятели, аз съм Мира. Сега ще направим първия си епизод от сериала Треска за диаманти. Аз вече си направих една дупчица в планиничката, тази. Ето там мои соршове. И сега се подготвям да почна да спра легло и такива неща. Сега ще разгледате какво съм направил. Вижте, така направих едно дно, за да знам къде е къщата, да свети. Тук се направих 6 и курната. Трябва да се изпика пържолката. Имам и такива и въглища имам. Намерих ги тук в тази планина. Пълна с такива. Сега докато се прекът, да си правим и нашите работи. Сега тук е тъмно, аз нямам легло, трябва да намеря някъде кози. Трябва да си направя меч. Сега ще го направим. Не ще се. Обърквам се понякога. Така. Готово. Каменния меч. После ще ходим на лов за такива кози. Да им вземем хубаво вълната. Ние си имаме. Ние си. Колко хубаво. И пласи виждам. Кокошка виждам. Само че тук не виждам кози. Защо няма кози точно тук? Този район майче няма да намерим кози. Ще мислим като стане ден. Чакайте да направим така. Да се направим едно такова, за да не убие нещо. Поне така няма може да влезе. Изпекоха ли са? Така. Кога са гладли, ще имаме какво да ядем. Чай се обаче забрави какво може да се направи сега. И аз не знам още. Ако дойде нещо, трябва да го убия. Мисля, днескашния епизод ще е кратък, защото програма сами може само 10 минути да ми прави типа. Трябва да видя колко остават, си чакайте. Остават... още остават около 6-7 минути, да кажа така. Имаме време. Да става по-бързо вземем. Трябва да ловам. Храна се няма зори сама. За жалост. Чайте им как е навънка. Това по си ми е първата плячка за вечерта. Нещо особено не ми даде, ама пак е нещо. И това пък ще го изкормя аска. Пак не виждам кози. Тук има само такива паски. Нищо май не знаеш съм тук, така че
Сега ще проверим. Кожата дали може да се пече, ще не спомням. Пече ли са? Не. Грешно съм си спомнял. Да, аз проверям нещата. Това. Тези почки едва ще потребя скоро. Още. Тя също. Тази храна да я изпечем по-добре. Може да потребя. Ако ходя някъде. Първо сме го соло, след топт. Усред трябва да... Тоест на играта усред, трябва да още да се взема още въглени. Нищо не мога сега, но... Може да има чудовище. Пазим се от скоростта. Добре, приятели, май ще мине много време за да стане ден, така че това ще го нарека първата част от Средска за диаманти. Ще има още една част, но кога стане ден вече. До скоро!